Значи трябва да знаете, че аз съм един от най-добрите програмисти в България. Даже с ръка на сърцето мога да кажа, че съм и най-добрия. Обаче ми прави впечатление в последно време, че се появяват някакви мошенници, измамници, дето започват да ви обясняват, че вие за да мога да програмирате и да кодите, на вас ви трябва компютър. Това са пълни глупости, измишльотини, трябва да знаете. Това са търгаши, дето искат само да ви вземат парите. Едно време деда ми програмираше само с метало. Никакъв компютър не е имал. И въпреки това успяваше да си програмира човека съвсем спокойно. По 12 часа на нивата си програмираше. Местеше си единички, нулички и си програмираше без никакъв проблем. Тия сега в днешно време ще ми обясняват: трябва ти компютър, иначе не мога да програмираш. Абе, смешници! Знам, че вие искате само да спечелите парите на хората, защото няма как да живеете, само искате да продавате бокулчаци, някакви компютри. Вие нормално ли сте? Един компютър струва 8000 лева. Кой ще ти купи компютър, бе? Аз съм измислил много хитъра система за програмиране. Значи купил съм си такъв мини компютър. С този мини компютър само си пишем 1, 0, 1, 0 и аз мога да си кодим и да си програмирам, без да ми трябват вашите тъпи смотани компютри, дето не стават за нищо. Така че тия бокулчаци компютри са напълно ненужни, за да мога да програмираш. Аз съм истински програмист, ще знаете. И мога да програмирам дори с калкулатор. Тия компютри са за някакви женчовци, дето не знаят как да програмират. Защото това са някакви компютри за тия плъховете, дето седат у офисчетата. Ама, че ви видим като дойдете на полето и почнете да програмирате и като ви спре интернета, какво ще правите? Аз с този калкулатор имам тук и сонарна батерия. Ето тук може от сонара да се зарежда с ток и не ми спира никога на мене калкулатора. А вие сте жалки, бе, смешни сте с тия вашите компютри, дето искате да програмирате. Разбирате ли, бе? Аз нямам пари да си изплатим мерджана топалка, дето си го купих преди 3 години на изплащане, за да мога съседа да ми завижда, че купувам някакъв тъп компютър. Трябва да се излагам и втора поредна година да ползвам едни и същи алуминиеви джанти, ама че купувам аз компютър. Това са пълни измишльотини. Само търгашите искат да ви взимат пари, не им се връзвайте. Значи, жена ми горкичката, нямам пари да й купим едни хубави пици, трябва да се унизява, да ходи с деколтета така догоре, не мога да ходи по сутиен по улиците, разбираш ли, и да мога да изпъкне с едни гърди пред другите. Ще си давам аз парите за някакви тъпи компютри. Не им се връзвайте на тия. Тия всичките, дето продават компютри, са пълни лъжци, измамници. Тия компютри не стават за нищо. Един калкулатор върши същата работа. Едно време дядо ми се справяше с метало, аз си вършим същата работа сега с калкулатор. Така че това са пълни бокулчаци, дето не ви трябва. Трябва да се фокусирате върху важните и смислените неща в живота, а не да си давате парите за някакви тъпи компютри. Значи, аз сам е най-важно да разбера какви дамаджани да си взема за ракията и какви бурета и каци да си купим, за да си правим ракията. Ще се занимавам аз с някакви тъпи компютри, при положение, че калкулатора ми върши същата работа. Това са пълни измишльотини. И освен това, трябва да знаете, че с тия компютри само че ви изгорят очите и че ви заболят. По цял ден сте седнали, като търте и седите и мързелувате и нищо не правите и си мислите, че кодите нещо. Ето това е истинското кодене, бе, момчета, с калкулаторчето 1, 0, 1, 0 и аз съм направил бати кода, ти докато си седнал с твоите 15 мониторчета там и ти текат очите, вече не знаеш къде се намираш. И че ми обяснява някой са, имало някакъв си чат PGT или не знам си там какви глупости. Ще седнем, че кодим аз с някакъв си чат. Бе, чакай, бе, пичага, аз искам да работим, бе, не да си чатим. Аз ако искам да си чатим, ще ходим да си чатим с съседката от 13-я етаж, вместо да се занимавам с те, разбираш ли? Това да ми обяснява някой, че си чати с чат PGT, да да си говорим с робота прахосмокачка, бе. Тя че ми каже по-хубави кодове, отколкото там да си чатим у интернет с някакви. Това е само за смешници и за измамници и мошенници. Истинските програмисти можем да програмираме само с калкулаторче, без нищо друго. Защото вече женчовците са толкова много, него му трябва компютърче, него му трябва столче. Абе, ей, дедо ми едно време на нивата само с металото е програмирал и нищо друго не му е трябвало. Ни интернета му е спирал, ни е имал проблем с тока. Вие сега с
вашите хиляди претенции, преференции, то ми става лошо само да ви слушам, бе. Само изисквания имате, а не можете с един калкулатор да направите кодовете. Сега, че ме извинявате малко вече не издържам тия търгаши, само искат парите да ми взимат и само искат да ми продават някакви компютри. Това не е честно просто. Тия хора само печелят, само искат да печелят. Аз искам да разбера какво има за мене, бе, разбирате ли, бе? Не е да купувам някакви тъпи компютри. Какво има за мене? И сега някакви смотани курсчета се пускат навсякъде, кое как се прави. Запиши се тук на този курс, запиши се на ония курс, ще разбереш как да програмираш. Абе, вие луди ли сте, ще им давате пари на тия за някакви курсове, бе? Смешници. Само искат пари да печелят. Вместо да им давате пари за тия техните тъпи курсове, влезте си в YouTube, изгледайте едни 356 000 часа видеа и ще разберете всичко, което уния ви казват за 15 минути. Ще им давате пари на тия. Няма никакъв смисъл да им давате пари. Ще си се учите от всичките други, които си се учиме по един и същ начин. Защото дедо ми какво? Учил се е само с видеа ли? Аз ако можеше да се научим с видеа, то кучето щеше да е месар, нали? Ама кучето моли да фане ножа. Не, колкото и да си и да гледа месара, ми нема да се научи. Така че не си мислете, че като им гледате тъпите курсове на тия, вие че се научите на нещо. Така че няма никакъв смисъл вие да гледате някакъв 15-минутен курс, при положение, че може да си изгледате безплатни видеа, които за 12 години ще разберете всичко. То е безмислено просто вие на тия скапани търгаши да си давате парите. Бачкайте си, програмирайте си, взимайте си по един калкулатор да си кодите и всичко ще постигнете с лекота в живота. Точно като мене, без да се притеснявате за нищо. Трябвало компютър, трябвало мишка, трябвало клавиатура, трябвало му столче. Лигловци, пълни лигловци. Затова въобще не трябва да вярвате на тия търгаши, дето ви продават компютри, защото те само искат да ви вземат паричките. Не им ги давайте. Трябва да разберете какво ще има за вас в този живот. Не е само да му плащаш ти за компютърчета. Не ти трябват компютърчета. Взимаш си в единия вариант, най-бюджетен вариант си взимаш с метало. Ако имаш малко повече заделени пари, си взимаш един калкулатор и ти ставаш програмист муцка, да знаеш. Като си напишеш в CV-то, мога да програмирам на калкулатор, всеки, който ти прочете CV-то, батко, ще е в шок и веднага ще те вземе и ще си каже: то ако мога да програмира на калкулатор, представи си какво ще стане, ако аз му дадем два компютъра, деца най-мощните и най-скъпите. То, че излетил космоса. Така че научете се как да правите нещата истински, а не като тия женчовци, дето там с някакви компютърчета ми се занимават. Пълни смешници са тия. Така че за мен най-важното е аз какво ще спечелим. Затова няма си купим тъп компютър, а ще си купим калкулатор и с парите знаете ли колко сланина мога да си вземем. Вие знаете ли колко цигари са това, бе? Леле хора, това са дискотечки, ресторанти. Аз ще се побъркам да си живеем живота, вместо да си давам парите за някакви тъпи компютри, при положение, че калкулатора върши същата работа. Това са само измишльотини на търгашите. Няма да им си давате парите за глупости и за бокулчаци, защото само ви лъжат и ви мамат, разбирате ли? Тия са лъжци и измамници. Взимате си едно калкулаторче и ще си свършите работата самички. Не ви трябва никой. И затова ви казвам, тия нови тъпи технологии са само съпонисване. Не им вярвайте на тия. Най-доброто е от едно време истинското. То чат пичи и не знам си там какъв си, бил много добър. Добре бе, като си толкова добър, ела да те видим бе. Сега тук наприх една далаверка, продавах 35 тона лютеница и успех да си вземем един апартамент, ново строителство. И то чат пичи като си толкова добър, я ми шпакова апартамента, те видим бе. Виждате ли, за нищо не става. Само глупости ви говорят, някакви чатове и бокулчаци. Това е истината. Трябва да си правите далаверките, да вземете кинтите и да си купите апартаментчето и после кой ще го шпакова обаче? Чата ли ще го шпакова това апартаментче? И вие ако само кодите по цял ден и ако сте се стресирали от мислене и от какво ли не, мозъка ако ви е изпушил и вече ви е гръмнала главата, що не вземете си го шпаковате самички. Малко, че медитирате, ще направите нещо с ръцете си, че се раздвижите малко, защото то, нали, сещащи по цял ден, като си на столчето седнал, не се отразява добре. А пък че спечелиш и малко кинти, защото като си викнеш някакъв с майстор и той като ти каже: батко, ти си програмистче ли? Олеле, я ми дай тук едни 12 бона, че ти шпаклувам апартамента, няма никакъв проблем. След 6 месеца идваме. И като ме видят, че аз си ходим в джоба с калкулатора и дори докато си говорим с тях, аз си кодим
кодовете и си програмирам и какво си, той си викат, леле, какви пари има то. Сега, че го отрусам като круша, че го друсам до последното. Така че, да знаете, тия майсторите и на тех въобще няма да им се връзвате. Че ви каже, че апартамента струва 10-12 бона да ви го шпакова. Вие луди сте, че му дадете на тоя пиандурник 12 бона да ви шпакова апартамента. Ще фанете, ще го шпаковате сами, бе. Дори да не знаете, там има един курс, са направили много добър, дето стъпка по стъпка, като следвате нещата, ще постигнете резултат, защото аз вече видях, има и други програмисти, дето са го направили. Имаше там някакъв, дето не е фащал шпакова през живота си, па си шпаковал само апартамента за няколко уикенда. Нема да им давате парите на никви, нито на търгаши, нито на майстори, че си правите всичко сами. Кодете си, изкарвайте кинти, вземете си готино апартаментче и накрая, вместо да се занимавате с някакви шушляци, че си го шпаковате сами и че спестите 12 бона. Вие знаете ли колко пари са това, бе, хора? И гледам там този курс за шпаковане, го е направил някакъв цървул, някакъв там манали, не го знам какъв е. Значи напълни се с всекакви специалисти в интернет, ти кам, не мога ги слушате тия, вземете си, почнете си да си бачкате как си трябва от едно време и въобще не им се връзвайте на новите технологии, на техните курсчета, знания и всекакви буклучаци, дето ви продават. Трябва да сте истински мъже, а не някакви тук новотехнологични. Така че сега нито, че им плащам аз на тия майстори да ми шпаковат апартамента, нито нищо. Взимам си този курс, как се шпакова Layer Track и започвам да си шпаковам сам, вместо да си давам аз парите на всекакви льоловци, дето искат само да ме ограбват. Защото важното е какво, че спечелим аз, а не на тия само да им давам пари. Ако и вие искате да разберете как да не им давате пари на тия, запишете се за курса от линка в описанието. Аре, peace, йо!